Това беше доста скетчи. Друго е човек да потренира малко на климатик. Това път моят човек е дошъл от сутринта да пусне климатиците, за да е достатъчно добре и за мен, и за децата, които ще дадат по-късно тренират. Защото лятото по такива зали е мор. Ай, предполагам, че не само по такива зали, но да, с климатиче е с няколко идеи по-добре. Стреснах се. Много е трудно тук понякога стъпването на повечето трикове, защото има преклено много постелки и е малко като в плаващи пясъци и е трудно понякога да се задържиш прав, колкото и да потънеш. Но ние се справяме сравнително добре. Толкова години успях да си подобра значително Castaway-а от ниско. Особено дори от високо, защото много пъти съм го правил грешно. Дори от високо. Изобщо го няма изчакването. Изобщо го няма и замаха с кръка. Но сега го усещам супер. Ще направя още един опит. И дано ми стане въздух. Добре, стига толкова за днеска от този трик. Сега прегледах опитите, всъщност не са чак толкова добре, колкото си мислех. Окей са, но може и още, и още, и още, и още по-добре. И да, но специално за днес съм доволен от тях, добре ги усещам, така че няма какво остане. Днес тялото ми се чувства супер. Много съм доволен от себе си. Както почти винаги. Добре, мисля, че си взех малко въздух. Малко-малко, колко? Той никога не е достатъчен. А сега ще правим един стендинг дабл фул. Че ми дойде на главата, що не? Очаквах доста по-добро стъпване. Първоначално изобщо не очаквах стъпване. Стана добре, но както споменах по-рано, тук е като в плаващи пясъци и трябва да допълниш, да дадеш още сила, бонус, за да успееш да се издържиш на крака, иначе ще потънеш и най-вероятно ще паднеш, а така няма да бъда доволен, затова давам повече от себе си, за да остана доволен. Нещо, което всеки един от вас трябва да прави, всеки един, който гледа това видео и е стигнал до тая част на видеото, за да го чуе и да, използва тялото си, за да движи тялото си. Това е, сега ще пия малко вода и опа, то си намерих тука, Пепа прасето. What? Пепа прасето бяхме намерили всъщност на предното видео, което снимах, но не исках да я слагам, мислях да я сложа за финал на видеото, но разочаровах Марто и му казах, че не искам Пепа да участва, но ето сега ви я показвам. Стои тук долу в шкафа. И така, имаме една вода и продължаваме.
Добре. Сложих си една постелка отгоре, синя, и ще направя един опит на ранда двойно отново. Ами, бих казал, сравнително добре. Малко звездички дойдоха след стъпването ми. Но да, мисля, че не съм го правил от, може би, седмица, не знам. Но винаги при опитите гледам да съм супер спокоен, да не преосмислям нещата, защото доста често това нещо ме е спирало. Да пробвам разни неща, дори и не свързани с скачане. Затова, хора, съвет, не дейте да преосмислите твърде много нещата. Мисля, че стана добре. Ще пробвам още веднъж. И действаме! Тук му давах малко повече жега и го оверротейтнах, превъртях го. Тук пуснах доста рано. Това също е много важно. Трябва да хванете момент, точния момент, когато се пускат краката, за да стане адекватно. Това го настъпвам вече за не знам кой път. Някой май е гледал доста кетч като малък. Или по-конкретно Stone Cold Steve Austin. Това също беше малко превъртяно, но за днес стига толкова, чувствам го добре, така че опитите са достатъчни. Там, да си там правиш силата и ще си дейна си разтегни.